Да, и тук имаме истинско нашествие на концепции от румънски учени. Точно че така е, румъни, но да мина малко... източно-романски говориш да човек. Да се върна към Киприян. Което е Влах. Има и твърде сериозна, повече от сериозна, така се каже, идея и концепция, че става дума за духовно родство, а не за кръвно родство. Аз това... Да, немският учен доказва това нещо и други колко учени после го... Да, че тук става дума за духовно робство. Второ, за Цамблак казахте, да. Но вероятно ще стане дума за... Да, дали Киприан е Цамблак всъщност, по родово име. И аз съм по-склонен, че става дума в случая за духовно робство, а не за някаква кръвна инерция. А за това попитай, дали нашия общ отец не е духовният отец. Това имах предвид. Няма гаранция, че... Няма никаква гаранция, че са кръвни, да, родствени. А няма гаранция, че са били ученици на Теодосий Сърно. Също. Да. Добре, професор Станков, и вие? Или... Не свърших. За Киприан какво да кажем? Значи, той е доста трудно се добира до митрополитската катедра. Нали, на два пъти ходи. Първия път княз Дмитрий Донской го изгонва след една година и той се връща едва след неговата смърт, 1390 година, мисля, че беше, и пътува между Москва и Киев. Значи той се проявява... Нека изясним, че вие говорите за митрополитската катедра в Москва сега, нали? Да, да. Да. Той се проявява, значи, като писател от една страна и като църковен деец, заемайки този висок пост. Значи, като писател той е автор на пълния цикъл произведения за руския митрополит Петър. Нали, написал е служба, похвално слово, житие, има послания до различни руски архиереи. А като църковен деец, неговата голяма заслуга е, че за него се смята, че той въвежда в Русия така наречения Йерусалимски типик, с който фактически тръгва този поток отново от южнославянските земи този път, не само от България и от Сърбия. Просете да ви приказа да задам въпроса, а той наистина ли реформира тогавашния така език в Русия, като въвежда на патриарх Евтимий реформата? Ами... Или това е преувеличено? Това според мен е... Промените в езика навлизат със самите ръкописи, със самата книга, по моя преценка. Аз имам малко по-особено отношение към реформата на патриарх Евтимий. Но това не е тема за сегашния Добре. Разлик. Може да се върнем малко, ако искате, за Цамблак. Цамблак има... За Григорий Цамблак ли? Да, фамилията Цамблак. А, за фамилията. Значи аз вече казах, че съм привърженик на това, че те са роднини. Да. Братовчеди всъщност. Братовчеди и чечо и племенник, може би. Да. Цамблак има в Византия. В Константинопол има така голяма фамилия, така че от тук нататък какъв е техния происход, може да е гръцки, може да е всякъв. А според мен е най-малко вероятно да е влашки. Тъй като всичко почва от Раковски, който казва, че сам Влах, нали? Или не беше Раковски, не помня вече. Той обича такива етимологии. Да, сам Влах. Значи няма начин да има сам Влах. Има етимологии на това име, но лично според мен това е българизирана византийска фамилия, каквито има доста по това време. Тъй като по-рано, знаете, всички отиват в Константинопол, там се гърцизират, обаче има обратния поток. Всички са чували за прочутия писател Димитър Кантакузин, който е от византийски происход, обаче пише или на български, или там някоя ресевска редакция. Професор Стърнов, искам да кажа. Да, защото ще дам думата. Да, видяхме тези миниатюри, които са дарени тук и за Киприан, и за Цамблак. Това е нещо много съществено и трябва да го споменем. Това е знаменития руски лицев свод. 10 000 миниатюри по времето на Иван Грозни са нарисувани и там съществено място заема и българските книжовници. Точно това е изобразено пред нас. И второ, искам да кажа и къде е погребан, да напомня. Ние знаем къде е погребан Киприан в Успенския събор, където са саркофазите на всички руски митрополити. Не, и въобще почита към него в православие. И второ, знам и къде е починал. Не далече от така нареченото българско посолство. Там е погребан. Тоест, там е починал. След това е
пренесен. Да, да, понеже задавахте въпроса за езика, дали се възобновява този български език. Професор Станков каза, че той идва с книгите, което е точно така. Обаче имате предвид, че по това време книгите се редактират и в България, което е Търновската реформа, наречи редакцията. Да. И това се извършва в Русия. Така че Киприан, неговата заслуга е, че той започва този процес. Разбира се, това е процес. Става просто за огромна държава. Да, това не е всичко. И няма как в рамките на неговия живот да се извърши тази реформа. Благодаря ви. Нека да уважим публиката. Но почва от устава литургичния. Значи това е в основа. Да, тръгва от Византия първо, минава през България и вече от България се пренася и Киприан е, така да се каже, проводник на този процес. И Филипик е срещу Киприан. Руски, но затова после. Да. Заповядайте, моля, представете се, ученик от средно училище Никола Йонков Вапцаров в Петрич. Здравейте, аз съм Алекс Николов, бивш възпитаник на вие вече сте бивш. Средно училище Никола Йонков Вапцаров, град Петрич. Моя въпрос всъщност е, защо съвременната историография, имам чувство, че неглижира именно фигурите на митрополит Киприан и на Григорий Цамлак. Не само българската, но и руската историография, съвременната такава, имам чувство, че наистина тя неглижира самото влияние на двете фигури, даже по-конкретно руската историография. А за руската, да. Какво господа, по-конкретно визира? Да, да, нека професор. В това отношение ще кажа един факт. Монографията на ленинградския петербургски славист Юрий Константинович Бегунов, тя е за Цамбак, голяма монография, но тя 20 години след като е написана, беше издадена тук благодарение на усилията на нашия колега от Великотърновския университет, Димитър Кенанов. Кенанов беше, значи, цяла монография. Това е сега естеството на монографията. Тук, разбира се, може да спорим до утре какво всъщност е дадено там. Но ето това исках да кажа за Цамбак. Има и друга книга по същия начин е разпоредена този път нашата славистика с Бегунов. Книгата за Козма Презвитер. Огромна книга. Uh-huh. Но тя беше 10 години спирана у нас под въздействие на противника на Бегунов, които действаха вече и на наша почва. Но тук навлизаме в неща, които не са и толкова съществени. Аз да добавя само, не смятам, че има такова пренебрегване в руската историография и в нашата няма. Сега, разбира се, научните книги не се пишат за ден-два, те са дълго време се пишат, но има хубави изследвания. Аз препоръчам да се види в Православна енциклопедия едно много хубаво издание, което има електронен сайт. Там в тази статия за Киприан, мисля, че аз съм я писал, даже не съм сигурен. Има много хубава, включително нова библиография, където може да се информирате. Сега друг е проблем. Въпросът е, че в момента руски книги по-трудно идват вече до България, за разлика от навремето. Така че малко по-сложно става, но е възможно. Аз ми искам към... Благодаря много. За Киприан не е загубила значението си великолепната книга, монография, макар и късно издадена на академик Йордан Иванов. Книжовно влияние на България в Русия при митрополит Киприан. Доживях да чуя Иванов, благодаря. Иванов, да. Разбира се. А не Иванов. Не, само Иванов. Професор Станков, искам и се за Григорий Цамблак. Накратко, за да преминем към последващата точка на нашия... Искам и се да кажете за това негово пътуване до събора в Констанц. Мисля, че ще бъде интересно на публиката и тази негова мисия и тези отношения.